това нещо, колега, ти си. Иване, добър вечер отново. Вече съм в предверието на голямата битка с това, което предстои на нашето участие. Преди това обаче искам да ви питам, знаете ли къде са Тодор, Гибона и Кирил? Да. Много добър въпрос. Много добър въпрос, ли? Искате ли да пробваме да разберем къде са? Моля Тодор, Гибона и Кирил да влезат сега. Къде ходите, бе? На плаж? Много добри шапки, момчета. Уважаеми участници, не знам защо се разпръсвате. Застанете един до друг тримата. Свалете си шапките. Много е срамно. Нещо не. Свалете. Моля ви набързо да обясните подозрително. Моля ви за тишина, уважаеми участници. Искам набързо да обясните подозрително тъпия си вид. Всичко започна от 10 км сладолет. Кажи за какво става дума бързо, защото имаме... като каза сладолет, те първа ни предстои вечерята. Кажи бързо за сладоледа. Пащи Киро няма да скочи от сладолета. Само да обясня на зрителите, има една много страшна битка, която предстои утре за вас, уважаеми зрители. Тя се проведе в събота, там скачаха с едни парашути и какво? И с двама човека от продукцията, те казаха, че няма да скочи. Аз стоях и го надъха и към Кире, ще скочи. Той вика, много ми е притеснено, братле, викам, братле, виж сега. Ако скочиш от самолета, ще се изруса. Той вика, ой, викам, не ще се изруса. И той вика, окей. А те двамата защо са изрусени? Ами... Ако предположим, че той е скочил, само искам да ви помоля да не издаваме изхода от битката сега. Ако предположим, че той е събрал смелост, става наистина страшна битка, вие що се изрусихте? Защото Тодор го чух, че говориш за сладоледа. Да. Киро му дадох много такива наставления, че не е страшно или нещо, обаче виждам, че малко му търпели под лъжичката. И примерно. И накрая викам, Кире, успех, майка, ама имах една малка такъв процент, че може и да не скочи. И се фанах и аз, като буко балък. Добре, сега искам да кажа, че вие така или иначе имате 10 кила сладолет ли трябваше са? Да. Това са 2 кг, но имате общо 10. Сега няма да ви ги давам, по проста причина, че ще ви развалят вечерята, а сладкото трябва да се... Защо бе, Тодоре? Нервен е нещо. Знаеш ли колко много ще ти трябва тази вода? Ще дойдеш ти да се... Маста ли ти е празна? Няма да видиш как Сега е. ще да спрем да се занимаваме с това. Утре зрители ще видят повече за това, защото сега предстои вечерята, затова и няма да ви дам сладкото. И така, моля ви за внимание, уважаеми участници, предстои предверието на нашата голяма битка. Слушайте ме внимателно. Моля ви. Предверието, както знаете, е онази част от играта, от която зависи при каква трудност ще се проведе голямата битка на нашата арена. Тук, както знаете, не раздаваме пари, а задаваме трудността, но това, което ви очаква по-късно. Затова спечелването на предверието е толкова важно, защото ако загубите сега, условията, при които се проведе битката, ще се утежнят значително. И така, ако бяхме кулинарно шоу, бихме нарекли днешното предверие не предверие, а предястие. Причината, уважаеми участници, е очевадна. Очи, бе, очи. Те какви са отвътре? Отвътре са слузести, черни, течащи и много, много гадни. Не знам дали знаете, че аз изядах 3 червия. Гадно ли е? Изядах 3 червия преди 2 седмици, когато ги ядахте. 3 очи не бих изял. Върнете се по местата си. Моля ви, сега ще чуете правилата на предверието. Видяха ли зрителите добре, колеги? Тези изразителни очи. Чакай да пробваме ето така. Чакай да пробваме ето така. Много си казвам. И сега ще ви кажа, това е толкова вкусно. Между другото, Ути е от другата страна. Сигурен съм, че той може да разкаже много неща, как се консумират тези субпродукти на зрителите, но сега слушайте правилата на предверието. Моля ви за тишина. До тук с хумора, сатирата и забавата. Днес всички вие ще осъзнаете какво на практика означава да имаш вътрешно око. Не е за друго, просто трябва да излезете по едно от тези в купата. За да не се блъскате и да има ред, ние ще ви разделим на 2 отбора. Отборите, както знаете, избираме ние, както и реда, по който се явявате, отново го избираме ние. За да спечелите предверието, всички участници в 2 отбора трябва да издадат по едно око, отново повтарям. Ако някой откаже
Това ще коства, сега ви моля за внимание, но от